Доктор Пасков, бихте ли се представили вашата автобиография? Ще ви помоля да бъдете кратки в частта, която се занимавате с ветеринарна медицина. Максимално кратко, телеграфно. Роден 1965 година, завършил висшето си ветеринарно образование 85-90, всъщност 91 си взехме вече март месец дипломите. Работил от 90-та до 2000 година в България, в това число и като участъков ветеринарен лекар. Занимавал съм се с масовите профилактични мероприятия, т.е. прекрасно разбирам за какво става дума в момента в Странджа с животните. И от 2000 година до 2018, т.е. до ден днешен, предмета на дейност е разширен и преместен териториално. Може да се каже на територията на бившия Съветски съюз, на Западна Европа, на Холандия и се занимаваме с ветеринарен бизнес, като на 2 пъти съм бил управляващ и ръководител на най-голямата клинично-диагностична ветеринарна лаборатория в град Москва. Обслужвали сме 168 клиники и самата лаборатория беше направена под външна система за контрол на качеството с учредители, професори от Atlantic Veterinary College, провинция Принц Едуард Айланд, Канада, един от 4-те ветеринарни вуза на Канада в град Шарлоттаун. Един от тези двама учредители, професори от там, Денис Оликсон, е създател на системата за външен контрол на качество, под която работят над 200 и нещо, може би вече 250 и повече ветеринарни диагностични лаборатории на континента Северна Америка. Така че проблематиката, която ще обсъждаме днеска, мисля, че има как да я знам, понеже аз знам как изглежда една лаборатория отвътре. Да, знам доктор Пасков, хората не подлагат на съмнение нивото на вашата компетентност. Именно затова те пожелаха да гостувате при нас, но защо не ви виждаме по националните медии с това ниво на компетентност? Защо не ви канят да коментирате темата, според вас? Защото колкото и да не ми се иска и да не им се иска на хората да говорим за политика, казуса с избиването на животните, не само сега в Странджа, но и предишните избивания, тези, които буквално като щафета започнаха с избиването на прасетата, 80 хиляди, и тези, които ще продължат по силата на маса причини, има политически генезис. Тоест има политическа предистория, има политическа логика, има политическо обяснение и фактически крайният резултат от тези избивания на животните, от унищожаването на поминъка на огромни маси от хора, от територии, от специални региони и прочее, като крайен резултат има естествено обезлюдяването, съкращаването на населението, прокуждането на титулния народ, на държавно-творческия народ от точно тези територии. Така че защо не ме показват в централните медии? Защото те имат забрана да го направят. И дори тези от големите, първите 3 медии, които бяха преки участници в пресконференцията на 23 юли в София, в БТА София, и задаваха доста активно въпроси, една секунда от това време не са отразили в своите медии, въпреки че похарчиха час и 19 минути да задават въпроси там. Нека се върнем обаче към чумата, да започнем от начало. Каква е тази чума? От какъв вид е тази чума? И въобще, какво е по същество това заболяване? На нас, така или иначе, от Българска агенция по безопасност на храните и ветеринарни лекари, никой не коментира публично. Ние не знаем какво е това заболяване в крайна сметка. Значи само името му е чума. И ще ви обясня защо името му е такова. То не е нито толкова страшно, нито толкова ужасно. Значи, чума е защото се предизвиква от един вирус от семейство Paramyxoviridae. Това са РНК вируси, но това за хората нищо не им говори. Накратко казвам, семейството на тази група от вируси, Paramyxovирус, е същото, което са и вирусите на чумата по говедата, което вече е по-сериозно заболяване, и вируса на чумата по канидите, т.е. по кучетата, диви, домашни, няма значение, ганата, за което много от хората, които имат домашни любимци, прекрасно знаят колко лошо, страшно, ужасно и неприятно заболяване, смъртоносно фактически, много често от случаите. По тази причина това заболяване е наречено чума от класификационни съображения, а не защото, видите ли, има такава ужасна картина, като средновековната чума, като чумата, за която хората си представят, като са гледали холивудски продукции или по внушенията, които се правят.
Всъщност, самото название на това заболяване на латински не съдържа в названието си термина чума, а то се нарича пневмония ентеритис синдром. Пневмония, ясно, заболяване на дихателните пътища, ентерит, ясно, заболяване на стомашно-чревната система, която естествено външно се проявява с диария, която може да стане и кървава диария. Тоест, ако това заболяване бъде оставено без никаква ветеринарна помощ, без никакво лекуване, без никакви мерки, крайният резултат ще бъде следния. Исторически преди 30-40 години смъртността при козите е била до 90% и то в специфичните стационарните райони на Западна Африка, в тропическите и само в сезона на дъждовете, т.е. той има ясно изразена сезонност. А днес в България или в територията на европейската част на Турция това би довело до 30 до 50% смъртност при козите, много по-нисък процент смъртност при овцете, и след преболедуването животните ще имат траен, може би дори до животен имунитет. Т.е. това не е чума, още веднъж казвам, в смисъла, който хората влагат като нещо ужасно, страшно, като нещо, което ще пламне, като стихийно бедствие, ще запали България, ще унищожи животните на България и едва ли не ще стигне до Румъния и до Сърбия и изгоря континент. А какъв е инкубационният период на заболяването? Инкубационният период, т.е. скритият период от момента на заразяването до проявата на първите клинични признаци е от 3 до 7 дни. Съответно, самата клиническа картина, която цъфти с достатъчно видими и ясни, дори за неветеринарен лекар, признаци, които съответно са мотив за собственика веднага да потърси ветеринарна помощ, там изтечение, кашлица, висока температура, липса на апетит, съответно, както казахме, диария, кървава диария, която веднага изцапва животното под опашката достатъчно видимо, за да може човека веднага да отиде да потърси ветеринарна помощ. Това нещо цъфти буквално близките 1-2 седмици и смъртността до 20 до 30 ден трябва да е стигнала вече своя пик като десетки проценти от заболелите животни. При положение, че тук става дума за хиляди изследвани животни, ние трябваше да имаме поне 1500-2000 умрели. А колко умрели имаме? Ами доколкото знам, умрели са само убитите и първите две животни, които са били повода сигнализирането в началото на юни, между 4 и 6, ако не ме лъжи паметта, където стопанин е обърнал внимание на някакви изтечения, предположително кървави, под опашката на едната от овцете. Сега, дали са умрели или са убити, за да бъдат аутопсирани, в двата случая знам, че аутопсионната находка, картината, която е намерена при аутопсията, не съответства на чумата. Съответно, развитието на болестта в целия регион, в това стадо и в другите стада, докато не са били избити, не е бил проявен. Тоест нямаме съвпадение на така наречените положителни лабораторни проби, на развитието на болестта, на патологоанатомичната картина и на клиничните признаци. Щом имаме такова мощно, сериозно разминаване, значи нямаме болест, нямаме зараза, а търсим други причини. Най-вероятната, една от главните вероятни причини, това е вакцинален имунитет или вакцинална реакция или реакция на вакцинирани животни. Ако на хората им е интересно, можем и това да го обсъдим, но общо взето това е... А вакцинирани животни откъде могат да стигнат до България? Турция като контактна страна с арабския свят и изобщо с мюсюлманския свят, който включва естествено и голяма част, не само от Северна Африка, но и от Западна Африка, има проблем с това заболяване. За 2017 и даже за 2018, ако не ме лъжа година, имаха около 70 и нещо огнища на своята територия, като огромната част от тези огнища бяха локализирани точно по тяхната юго-источна граница, т.е. границата им с Сирия и с Иран и с Ирак. И европейската част на Турция за 2017 година имаше едно или две огнища. Едното беше в провинция или там Вилет, както му казват, Чанаккале, т.е. това е на Дарданелите, не контактната с България зона. И другата част беше в южната част на провинция, пак на Вилет, Одрин, но отново в неконтактната с България. Но повтарям и подчертавам, защото това е много важно, това беше само за 2017 година. За 2018 година съвсем официално, в това число и на документите, които висят на сайта на БАБХ, европейската част на Турция е призната за чиста, за свободна, за липсваща откъм чума по дребните преживни животни. Оттам нататък възниква много важен въпрос. Понеже заболяването е такова, че вируса не живее самостоятелно дълго в околната среда. Простите слънчеви лъчи, изсушаването, обикновените дезинфектанти го убиват. И единственият начин, по който се предава това заболяване, е от болно здраво животно, чрез контакт, пряк контакт, секрети, екскрети, изтечения, там други неща, но трябва да има някакъв обмен преди вируса да е, грубо казано, да е изсъхнал и да е умрял като вирус.
Значи, щом ние нямаме в европейската част на Турция това заболяване, а при нас цъфти точно в Странджа, и то не цъфти като заболяване, цъфти като положителни проби, значи, обяснението на БАБХ, честно казано, дрънчи много силно на недостоверно, на грешно, на неправилно, на неиздържано от ветеринарно-медицинска, от имунологична гледна точка. Искам това да обясним. Положителна проба и заболяване, болно животно. Има ли равенство между тези две понятия? Между положителна проба и заразено животно може да бъде поставен, но не е задължително да бъде поставен знак за равенство в случаите, че имаме развитие на болестта, което съответства на болестта. Тоест имаме положителна проба, потвърдена от клинични признаци. Имаме положителна проба, която е потвърдена от патологоанатомична картина. И имаме положителна проба, която самото развитие, заразяване, епизоотологичната картина на болестта се потвърждават. В случаите, когато имаме само положителна проба и нищо от изброеното, още веднъж повтарям, аутопсия, клинична картина и развитие на болестта, това означава, че имаме реакция на имунната система, което не е равно на болно животно. Ще ви дам един пример, който може всеки един от вашите зрители да се обърне към всеки един практикуващ ветеринарен лекар да го пита дали това е така. Когато нас ни учиха курса по паразитология, професора, който беше тогава, сега може да е друг, но най-вероятно ще ви го каже, обясняваше заболяване, което е известно и на хората, токсоплазмоза се казва, което се учи, че се предава от котки на хора, съответно при хората причинява уродство на плода, аборти, неприятни женски проблеми и прочее. И тогава самият професор ни каза: колеги, да знаете, че всички, които са практикуващи ветеринарни лекари над 5 години, над 70% от тях, не всички, над 70% от тях имало изследване, са токсоплазмо положителни. Тоест, грубо казано, ако ми вземат на мене кръв за изследване, да изследват за реакция срещу токсоплазмоза, паразитно заболяване, аз би трябвало да бъда положителен. Аз съм ветеринарен лекар с 28 години практика, през ръцете ми са минали хиляди котки, в това число и кръвта и всички други секрети, екскрети, операции и прочее. Жена ми е ветеринарен лекар със също не малък, над 15 години опит, също е хирург, също. И двамата имаме 3 деца. Така че от огромната част от колегията, които са ветеринарни лекари и които работят в ветеринарните кабинети, със сигурност при изследване ще дадат положителна реакция, което не е повод нито да ги убиваме, нито да ги пишеме за заразени с токсоплазма. Какво трябваше да се направи при наличие на положителни проби? При наличието на положителни проби трябваше да се направи? Значи, при наличието на положителни проби, нормалната здравомислеща реакция, ако искаш да решиш ветеринарно-медицински проблем, да локализираш, да провериш и да неутрализираш огнище, в случай, че има огнище, е следното. Тези животни, които имат положителни проби, те затова са маркирани, за да може да се направи обратната връзка и да се види откъде идва това нещо. А документацията на БАБХ в това отношение е, меко казвам, в ужасно състояние, което може да бъде определено по-скоро като саботирано дезорганизиран хаос, но както и да е. Тоест, животните, които гарантирано са дали положителни проби, се изолират. Тоест, карантина. Карантината проверяваме за времето на карантината дали ще проявят клинични признаци. Ако не проявят, ако не се разболеят, това означава, че ние имаме не болни животни, ние имаме просто положителни проби и търсим източника на това, на което тяхната имунна система е реагирала. Това е начинът, ако обаче те се разболеят, т.е. ако имахме наистина болест, както лъжат, защото това наистина е лъжа и то осъзната лъжа, аз в това нямам никакво съмнение, ако наистина имахме болест, дори и тогава не се прави това, което те правят. Пакета от мерки, който всеки един от тези ветеринарни лекари, особено колегата Дамян Илиев, който е ръководител на БАБХ в момента, който е завършил значително преди мене, учил е същите учебници, работил е на полето много преди мене и знае как се прави всичко това, трябваше да знае, че се прави следното. Първото е карантина, ако избиваме само болните, останалите като пояс от контактни животни в съседните ферми ги серумираме, като още един допълнителен така наречена кръгова вакцинация. Прощавайте, че ви прекъсвам. Нека за зрителите да уточним какво е серумиране. Серумиране, да. Значи, когато имаме болни животни, от тези болни животни се извлича причинителя на болестта и на базата на конкретния причинител се прави така наречения хиперимунен серум. Хиперимунният серум е инжективен препарат, който бурно, кратковременно, лечебно, а не профилактично
предизвиква свръхпродукция на антитела и на имунна защита точно срещу това заболяване. За разлика от ваксината, която е профилактична и която поддържа имунитета 1 година, хиперимунният серум угасва, образно казано, доста по-бързо. Той трае дни до седмици, но той създава един пояс, който дори и някой от животните нарушило карантината или материално нарушило карантината да попадне в съседните контактни стада, да се срещне с имунната защита и да не може да прескочи в следващия пояс, който ние сме направили вече и вакцинация. Тоест създаваше се една тройна кръгова отбрана, кръгова защита, която гарантираше локализирането, неутрализацията и унищожаването на огнището като заразоносител. Съответно след това живота си продължаваше, стопаните бяха възмездени, количествено, качествено, не като сега, когато има само някакво монетарно компенсиране и то непълноценно, и всичко това се продължаваше. А компенсирането в България спрямо компенсацията в останалите страни, ако трябва да направим някаква съпоставка? България е нещастен член на Евросъюза и то със статута на периферия на периферията. И точно по тази причина колонизаторите на България са определили, че българските стопани получават по-малки субсидии, отколкото дори унгарските и полските, да не говорим за френските и за германските. Съответно, когато има такива застрахователни, да го наречем, събития, когато трябва да бъдат унищожавани животните им по дадени програми, директиви, както е сега, компенсацията в България, без да изпадам в някакви цифрови спекули, ще ги проверя по конкретни страни малко по-късно, но тя е в пъти по-ниска, отколкото е в тези страни. Защото се използва една такава уловка? Ами по пазарни цени. Значи, ако пазарната цена на една пълноценна, половозряла и съответно продуктивна коза, овца в Германия, в Англия, примерно 500-550 евро или някаква друга цена, и там се включват и пропусканите ползи. Тоест, именно затова компенсацията там е висока, защото застрахователни компании компенсират не само закупната цена на даденото животно, но и пропуснатите ползи за самия стопанин. Защо в България компенсацията на една много по-ниска стойност, отколкото в други страни, в Европейския съюз? Защото европейските страни създават двойни стандарти, които те практически честно си ги признаха с техните приказки за втората скорост, която естествено за България трябва да бъде привеждана като задна скорост. Там има една уловка, че те фактически в Европа, видите ли, ги компенсирали не само по пазарна цена, но естествено и по пропуснати ползи. Това се изчислява много внимателно, защото когато унищожиш едно животно, до момента на заселването на новото, в зависимост от болестта, има един период от време, когато няма как да заселиш, съответно ти би получавал някакви ползи от това животно, това се изчислява. И по тази причина в Европа ги компенсират в размер на 500-550 евро, докато в България хората отначало им обещаха 140, после са отпуснаха за около 150 лева и за някои... Не покрай масовия шум, който се създаде покрай именно, това. Качи го до 180-190, като направиха даже, Цветанов направи едно изтърване, че средната цена, видите ли, щяла да бъде 327 лева. Не знам за кого ги каза тия 327 лева. За пред Евросъюза, който в момента ще компенсира 75% от сумата, която България ще компенсира тези стопани, или за самите стопани, доколкото знам, размера на компенсацията всеки един от тях е под 200 лева. Но вижте, тази компенсация остави, че меко казано несправедлива и в пъти по-ниска, отколкото за Евросъюза. Ясно е, че сме прецакани, ясно е, че сме унижени, ясно е, че сме на опашката и в никой не наброи за хора, въпреки останалата пропаганда, която се опитва да ни излъже в обратното. Тук има нещо друго. Когато в Евросъюза дават пари за такива животни, те се грижат тези пари да не дойдат в някакъв кешов вариант, който човек да си купи джип, да си купи накити или нещо друго, а тези пари да дойдат в този случай, когато той и по този начин, че той да компенсира именно тези стада и тези животни, за да може да бъде съхранен предмета на дейност, за да може да бъде съхранена икономиката и да може да бъде съхранен брутният вътрешен продукт. Тоест, възстановяването е възстановяване комплексно, като идея, като смисъл, а не само като някаква монетарна цифра. Какво става обаче в България? Когато хората разберат, че ще бъдат прецаквани на всеки няколко години. Това избиване на животните в Странджа е трето или четвърто. Не беше шап, не беше син език, не беше там нодуларен дерматит по говедата, сега естествено. Тоест те няма стимул да продължат. Сега уж чумата по древните преживни животни, в момента даже почти без прекъсване втората вълна започна пък африканска чума по прасетата. Значи, те са наясно, че тази Странджа, където те нямат право и възможност на друг предмет на дейност, освен животновъдство. Огромната част от Странджа е парк. Щом е парк, нямаш право да правиш промишлени предприятия.
Огромната част от Странджа е гора и неплодородни планински почви, което означава, че няма как се занимаваш с някакво промишлено земеделие. Значи, какво ти остава? Остава ти животновъдство и то точно от този тип, който те го практикуват. И когато и това им го отрежат, какво им казват на хората? Ето ти някаква сума, 140-150, под 200 лева, няма значение колко, и имаш право да заселваш, видите ли, следващите животни след 23 декември. Това разбирам, че звучи бюрократично издържано, но от друга гледна точка това е буквално полиграфка с хората, защото какво означава? На Коледа 24-5 аз ще си вкарам новите животни и посред зима ще създавам нови стада, за да могат да ми измрат след 1-2 седмици от транспортен стрес и от другото, за което стопаните и ветеринарните лекари прекрасно знаят, че нещата не са просто с тези пари да отидеш да купиш. В цифри казано, нещата звучат последния начин. До 90-та година ние изнасяхме милиони агнета годишно и общия обем на овцете беше не по-малко от 10 до 12 милиона. В момента е 1,32 милиона. Щом в момента имаш 1,32 милиона и избиваш 30 хиляди, откъде даваш пари уж за тия 30 хиляди, откъде ще ги вземеш тия 30 хиляди? За да ги вземеш, някоя друга овца или коза трябва първо да се разгони. Второ, трябва да бъде заплодена. Трето, трябва да хвани. Четвърто, трябва да го износи. Пето, като го роди, и то да го роди нормално и здраво, половината от тия животинчета не са продуктивни, защото половината са мъжки, половината са женски. И съответно, за да получиш продукция от това животно, мляко или нещо друго, трябва да изчакаш и това животинче да достигне половата си зрелост, т.е. с тия 140-150 лева ти не можеш да изчакаш един такъв период от време. Това ни беше другия, може би трябва да продължим и в тази посока. Възможно ли е сега тези хора в Странджа да си възстановят стадата? Тоест, за колко време с тези пари да отидат да си купят животни от, да кажем, от Северна България, от Родопите. Ето има предложения от Смолян да дарят кози на Бала Дора, примерно. Тия предложения са административно мотивирани и организирани. Това е едно. Вижте, теоретично естествено е възможно, защото, видите ли, пазарната цена на тия хайванчета не била много висока. Съответно, имало пазари за животни, идете и си купете. Не е толкова просто да отидеш да вземеш с тези пари тези животни, защото всеки един стопанин знае, че ако купиш примерно 10 животни от едно място и се опиташ да ги заселиш на друго, без значение дали са крави, овце или кози или някакви други животни, много често тези животни измират бързо и без клинични признаци. Те просто имат такова понятие като транспортен стрес, има и други стресове от смяната на средата за животните, които дори от опционните находки, всички изследвания на колегите, които правят с тези внезапно практически измрели животни, които уж преди 10-15 дена са заселени, не могат да бъде открито нищо заразно, нищо паразитно, нищо като натравяне и нищо като картина, която да обясни внезапната смърт. Но очевидно е, че животни, израснали на едно място, не могат лесно, безпроблемно и гарантирано да се преместват на друго място. Но най-важно е следното. Вижте какво. Те казват, ние ви компенсираме и вие може да ги възстановите. Как става това възстановяване? Значи имаме 100 единици, примерно овце и кози. Избили сме 10. Дали са ни парите за 10 и да речеме, че с тия пари отиваме да купуваме 10, ама откъде ги купуваме? Купуваме ги от останалите 90. От останалите 90 остават 80 и 10 ние ги връщаме там. Ние имаме ли възстановяване? Както сме имали 100, унищожили сме 10, ние пак оставаме с 90. Това, че някой е взел от едно място в България, от наличните 1,32 милиона овце, енно количество е купил и ги е принесъл обратно в Странджа, това не е възстановяване. Това може да бъде разглеждано само от бюрократична гледна точка като възстановяване. Но факта е, че общото количество е останало същото след съкращението. Доктор Пасков, много се изговори за така нареченото хуманно ефтаназиране. Вие като специалист тесен в тази област, как се прави това хуманно ефтаназиране и тези животни бяха ли хуманно ефтаназирани? Значи ефтаназия от гръцки се превежда като красива смърт. Ако вие сте видели нещо красиво в това, което те правят там, не знам. Начинът, по който би трябвало да се направи е естествено не се спазва, защото се икономисва средства, а се прави по най-бързия начин. Така че английският термин е много по-честен, който между другото е в списъка с мерките за борба с заразените животни. Той звучи като stamping out, което означава изтребление. Казваме си го изтребление и няма какво да се занимаваме с лицемерни демагоги като ефтаназиране. Ефтаназира се по съвсем друг начин, по съвсем друг протокол, със съвсем друг разход, със съвсем други средства и
животното или човека наистина си отива по-меко, по-спокойно и по-безболезнено от този свят. Поне по външни признаци няма страдание. Това, което го видяхме там, естествено си беше това, което видяхте. Не искам да го наричам с други думи. След като умъртвиха животните, ги закопаха, заровиха ги в земята, там има много съмнения. Хората казват, че би било по-добре да бъдат изгорени, би било по-полезно и по-здравословно и за природата, и за хората. Вашето мнение? Преди 89-90 година, когато ветеринарната служба беше една много стройна, много добре организирана, почти военизирана организация в това отношение, в добрия смисъл на думата, имаше достатъчно количество екарисажи, защото първо количеството животни беше 7-8 пъти повече, второ имаше така наречен български държавен стандарт, за който се спазваше при нарушение на който се наказваше. В момента има пълна безнаказаност за всичко. Всичко това е естествено унищожено. Добрият начин да бъдат утилизирани труповете, това се нарича утилизация, да бъдат пренесени с специализиран транспорт, който изключва разпръскването на заразата. Тоест има си дезинфекционни ями, този транспорт трябваше да бъде по друг начин. Закарват се в екарисажи и се унищожават до ниво пепел. Защото ако се направят от тях месокосно брашно, могат да останат някакви белтъчни там частици, там приони или други неща, които, както стана между другото в Англия, Англия на времето избухна така наречената луда крава, именно от това, че кравите ги храниха с месокосно брашно. Бяха направили на сила кравите хищници, въпреки че природата ги е направила строго растителноядни животни, и в това месокосно брашно имаше белтъчни частици, наречени приони, които имаха заразна такава сила и съответно мозък им ставаше на губа. Това е спонгиформна енцефалопатия, точното название на заболяването за кравите, но затваряме скобата. Начинът за утилизиране е правилният до пепел. При липсата на екарисажите и при липсата на тази система в България, поне загробване както трябва. Загробване, всъщност от загробването много по-добро е изгарянето, но изгарянето също е голям разход, който в момента никой не иска да го направи. Отчита се вероятно като мярка, че уж е направено. Аз съм виждал в списъка на отчетените мерки, че уж било направено всичко както трябва. Естествено от целият списък на оказаните мерки, единственото, което е изпълнено, е стемпинг аут, т.е. избиване на живота. Ако е неизпълнено? Ами не е изпълнено първо това, че трябваше да бъдат карантинирани животните. Не е изпълнено тази строга районираност и строга карантина. Строга карантина означава, че когато имаш наистина стопанство, където имаш доказана зараза, а не просто положителни проби, но да речем положителни проби да са, хората, няма никакво движение на животни, на продукти от животински произход, на инвентар и на транспортни средства от и навътре. Всичко, което изобщо се доближава като транспортно средство и по някакъв начин влиза, примерно да се нанесе вода, храна на персонала, който е останал там до пълната ликвидация на огнището, минава през специална яма, която е напълнена с разтвор, който е активен точно срещу този причинител. То тия ями, дето бяха направени на входовете на стопанските дворове из цяла България, във всички села, бяха направени не за красота и за да си разбиват колите. Сега видяхме слама. Тая слама, аз даже не знам, що се излагат изобщо да го правят, защото това са действията на БАБХ, бяха действия на дете, което е направило голяма беля и се опитва да я прикрие с още по-големи бели и с още повече бели. Това, нито едно от действията не лежи в територията на здравия разум, на ветеринарната наука, на ветеринарната имунология и на желанието да решиш заразен проблем. Тяхното действие беше действие на евробюрократи, които се натягаха само с една от мерките, може би за да скрият неизпълнението на другите мерки, а именно избиването на животните. Защото избиването на животните без прилагането на строгото прилагане на пълния пакет от мерки е безсмислено от гледна точка на ограничаване на заболяването в случай, че го има, а то го и няма. Значи единственият смисъл на това масово избиване, което е свръхизбиване, т.е. избиване без ветеринарно-медицински, без епидемиологичен смисъл, без здравен смисъл, без смисъла на ликвидация на заразата, остава, както ви бях казал, отговаряме на двата извечни латински и римски въпроса quo prodest и кой има възможност, т.е. quo prodest, кой има полза, кой има интерес от това нещо. И втория въпрос, на който трябва да дадем отговор, е кой има възможност, ресурси, административни, финансови, силови да го направи това нещо. Съвпадението на отговора на тия два въпроса ни дава кой е основният заинтересант и основният бенефициент, който е поръчал, грубо казано, това упражнение, това мероприятие. В крайна сметка имаме Странджа, която е
с унищожени животни, което е равно на етническо прочистване, защото ликвидирайки поминъка на тия хора, ти ги изгонваш. Давайки им някаква парична компенсация, аз мога да ви кажа какво направиха, например, хора в моята малка родина, в района на Димитровград, при унищожението от нодуларен дерматит, и съм сигурен, че стопаните в Странджа, една голяма част от тях ще постъпят по същия начин. Двама от тях, които имаха по над 30 крави, като си получиха компенсации, си купиха джипове, натовариха си семейството целокупно, заминаха за Англия и казаха: никога за нищо на света повече няма да се върнем в България. Възстановяването на една убита крава до следващата крава е около 3-3,5 години. 3,5 години с 2000 лева компенсация няма нито кой да живее, нито кой да чака, нито кой да се справи. Аналогично, макар и с малко по-друг биологичен цикъл, положението е с овцете и с козите. Ако тия хора си получат монетарната компенсация без задължителното привързване с тези пари да бъдат изразходвани само за нови, полово зрели, пълноценни, продуктивни животни, ще направят абсолютно същото. И фактически картината, демографската, не само в България, но и в Странджа най-остро за последните 10 години е ясна. Ако питате жителите на тези села, където ходите, колко човека имаше преди 10 години, преди първата вълна на избиването, те ще ви кажат колко имало и веднага ще ви кажат колко животни имало. Ликвидира ли се отрасъла като цяло по този начин животновъдни? Ликвидацията на един отрасъл, природата и икономиката празно място не знаят, винаги води, когато някой някъде нещо губи, някой някъде естествено веднага печели. Щом имаш ликвидация на местен производител, това означава, че печелят мултинационалните компании, които са вносители на аналогичните продукти за същото това население. Щом някой опразва една територия, едно вълшебно място като Странджа, а от другата страна Странджа първо е изсечена, имам предвид от турската част, ако погледнете на картата, ще видите много по-обезлесените склонове на същата тази Странджа, само че от южната част, ще видите едни доста по-пълни села. Това са като наситените и ненаситените разтвори в училище, които сте ги изучавали. Щом тук има повече хора, тук хората се заминават, а тук условията са не по-лоши, даже по-хубави, няма изсечена гора, естествено, че те ще дойдат там по един или по друг начин. Крайният резултат на това упражнение, не случайно казах, че за съжаление той има политическа предистория, има политическа логика, има политически цели, които вече са почти изпълнени до голяма степен. Така наречения ветеринарен проблем, ако беше ветеринарен, щеше да се реши по правилата на ветеринарната наука, а той не се решава, той се задълбочава и той се прави по един антиветеринарен начин, което показва ясно, че БАБХ като институция няма нито ветеринарното намерение, нито ветеринарния интерес, нито ветеринарната задача да реши един ветеринарен проблем по най-добрия начин. Те са институционален инструмент за прилагане на определени политики, които водят до съкращаване и прокуждане на населението. Доктор Пасков, кое все пак би могло да ви убеди, че чума има? Това, което убеждава всеки един лекар и всеки един биолог. Щом положителните проби съответстват на клиничната картина, съответстват на патологоанатомичната находка и съответстват на развитието на болестта, тогава тези положителни проби, и аз с двете ръце ще гласувам, че да, имаме зараза, действаме веднага съгласно най-строгите правила, да, избиваме една част от заразените там от установените животни и тогава аз съм готов да възприема само пълния списък от мерки, за който говорихме. Не само изтреблението, и то масово, и то на здрави животни, и то 30-40 дена след уж първата зараза, а когато имаме съвпадение на тия. Добре, за тези 40 дена, следвайки логиката на това, което казвате, би трябвало да има още смъртни случаи. Значи, те имат намерение да избият 30 000 животни. От тия първите 4-5 села избиха за първите дни 4 000 и нещо. От тия 4 000 и нещо, ако не бяха избити, трябваше да имаме поне 1200-1500 мъртви до сега от овцете и от козите. Най-интересното е, че от всички проби, изпратени във Франция, доколкото разбраха, ако е вярно, защото те и не дават, между другото, достатъчно така обратна връзка, не са достатъчно отзивчиви, няма нито една положителна проба от коза. А козата е по-възприемчивия вид от двата. Козите умираха преди 40 години до 90% от това заболяване. Значи по-възприемчивия вид ние нямаме нито едно положително живот. За сметка на това избиваме всички. Да, как ще коментирате резултатите на френската лаборатория? С огромен знак въпросително. Огромен, защото първо начина, по който са събирани проби... Аз като двукратен, т.е. за 2 години съм управлявал най-голямата лаборатория, знам нещо, което самите клинични лаборанти и професорите, които ни обучаваха, оказаха многократно. 30-40% от качеството, достоверността на анализа, който ще направиш, зависи от начина на взимане. 20-30% зависи от начина на транспортирането. И само останалите проценти зависят от самата лаборатория като такава.
при това лаборатория, която трябва да има външна система за контрол на качеството и прочее. Тоест имам предвид, че начинът, по който видях, че са мотаят тия хора там и начинът, по който са взимали от животните, за мен не изключва, да го кажем опростено за вашите зрители и слушатели, нарушения на протокола. Начинът, по който са изпращани, той не е анекдот, той вече е пародия, това е гротеска. Да се изпращат проби 5, 7, 13 дни, както е оказано съгласно документите на самите БАБХ, които висяха на сайта им, ако не са ги свалили и не са ги подменили, но аз имам копието, където се виждаше, че нещо е изпратено на 5-6 е направено на 15-18. Значи PCR лаборатория, това е полимеразно верижна реакция, там се прави и по реал-тайм, прави се и по RT, т.е. реверсивна транскрипция, както се казва, е метод, който изследване се прави за 4-5 часа. Айде да е един работен ден, 8 часа. Айде на следващия ден да са готови резултати. Тук става дума първо за изпращане на пробата, която е пътешествала с дни до там. Значи първото пътешествие е от Странджа до София. Дни. Не знам, спеша ли с велосипеди или с велорикша или с куси кони ли ги пращат. Пътешествието на пробите от Странджа до София е дни. Пътешествието на пробите от Странджа или от София до Франция също е дни. А Франция ги връща след още 13 дни. Аз не знам с колко оборудване работи. Доктор Пасков, на няколко пъти вие изказахте съмнение относно информацията на Българската агенция по безопасност на храните. Те много ме помогнаха. Изказахте съмнения и за тяхната работа. Аз държа в ръцете си протокола за изпитване от фермата на Ани и Тошко, който е издаден на 18 юли. Днес е 3 август и по вашите думи тези две положителни проби трябваше вече да... Десетки животни. Мъртви. Не болни, а мъртви трябваше да имаме десетки животни. В тази връзка да ви попитам, вие като специалист да ми разтълкувате, в протокола е описано основание на изпитване, програма за надзор. Въз основа на този протокол всъщност е издадена заповедта за евтаназиране на тези животни. Аз сега ще ви го дам с молбата да прочетете отзад забележка 3 и да ни я разтълкувате, а пък после ще ви питам и за още нещо в този протокол, забележка 3. Установените положителни резултати за наличие на антигени на геном на вируса на чума по дребни преживени животни се отнасят за кръвни проби, както следва. И са посочени кръвните проби. Какво означава геном и антитела? Антиген. Антиген, прощавай. Ами генома е генетичният материал на вируса, но вижте, не знам дали има смисъл да го казваме на специализиран език или да... Не на човешки език, нека го кажем. Ако цялата ДНК молекула, както сме учили в 10 клас, е една голяма двойно спирална структура, при PCR метода, при полимеразно верижната реакция, се взима само един фрагмент и той се размножава, за да се провери именно този фрагмент. Тоест, има ли наличие на вирус в други фрагменти, не се проверява, избира се конкретен фрагмент. В случая обаче антигенът е този, който предизвиква продукцията на защитни, имуннозащитни антитела у животното. В мене вкарат антиген на нещо, моята имунна система реагира с продукция на антитела. Така че да намерят антиген в заразени животни, те би трябвало да търсят антитела в тези животни. Тези антитела се появяват и също така и в резултат на вакциниране. Така че тези установени положителни резултати, честно казано, за мен дрънчат дори като терминология, защото този метод, още веднъж казвам, той не търси целия геном, той търси фрагмент. И второ, като гледам, извършили изпитването Лазарова, Димитров, Иванова. Само, че не мога да разбера. Забележете подписите на Лазарова и Димитрова. Значи на Л. Лазарова и на доцент доктор Е. Иванова подписите са идентични, са направени от един човек. Нека си го направят графологична експертиза, но за мен вече държа в ръцете си копия на документ с невярно съдържание, фалшифициран документ, което е престъпление по наказателния кодекс, без да съм юрист. Всеки студент от юридически факултет, втори, трети курс, спокойно ще ви го обясни и ще ви го разкаже доста по-подробно от мене. Така че този документ аз виждам в 9 опис, собственик няма данни. Ами щом нямаш данни за собственик и щом нямаш данни за населено място и си го взел от космическото пространство или не знам, от безвъздушно някакъв вакуум някъде си, тогава това няма никаква връзка с град Болярово и няма ушна марка на животните. Виждам долу е посочено, че пробите положителните, които са реагирали положително, са от Болярово.
А какво може да кажете след това, което виждате в ръцете си? Ами, на една и съща страница аз виждам две взаимно изключващи се неща. Първото виждам локализация град Болярово в списъка, там в забележка 3 и в същото време в точка 9 опис аз виждам, че няма нито собственик, няма нито населено място. На една и съща страница на един и същи документ. Да бяха различни страници, да каже човек, че ние сме ги пипали нещо или сме ги правили на фотошоп. Тук това виси на сайта на БАБХ. За мен това е документ с невярно съдържание. Оттам нататък какво пише на тема геноми, антигени, антитела или кръвни проби, за мен няма никакво значение. Да не говорим, че от коя дата е този документ? 18, не знам, вижте отгоре. 18.07. От 18.07 до 3 август тези животни трябваше да са пламнали, цъфнали с десетки трупове. Нали 200 и нещо животни имаха там във фермата? Да. Десетки трупове. Доктор Пасков, как в крайна сметка виждате решението на проблема? Първо трябва да кажем честно какъв е проблема. Защото, както стана ясно, проблема не е ветеринарно-медицински, той е направен да изглежда като ветеринарно-медицински, направен е много нископосно да изглежда, полза на едни и във вреда на други, като ние сме тези, които ги спазват и прилагат във вреда на себе си. Евросъюза, между другото, тълкува въпроса, ако може това изобщо да бъде наречен въпрос, по интересен начин. Самата Еврокомисия съвсем честно в доста свои документи, които вероятно и вие сте ги виждали, и аз ще ви помогна да ги публикуваме, ако не сте ги виждали, си препоръчва вакцинация, като изрично оказва, че ваксината е достатъчно евтина, достатъчно надежна и осигурява защита на вакцинираните животни за 18 месеца. Това е документ, който е на Еврокомисията, дето е нещо като политбюро, като върховния комисариат на тази организация. В същото време еврочиновници, ако трябва да вярваме вече на доктор Дамян Илиев, шефа на БАБХ, казват, че ако вие българите започнете да си вакцинирате животните, не само срещу това, но и срещу други заболявания, забраната е между решението за забрана на вакцинациите на селскостопанските животни на България беше взето между 1999 и 2006 година, още от времето на Желю Желев до 2006 година. С една дума, по думите на доктор Дамян Илиев, те казват, ако вие ги вакцинирате, ние не само ще ви забраним да продавате вашата продукция от животински произход на територията на страните от Евросъюза, но ние ще ви забраним, понеже вие сте подчинени членове на Евросъюза, да си продавате продукцията и на външни пазари. Значи, самата Еврокомисия с едната ръка казва, да, в опасните, в заразените райони е разумно, правилно, целесъобразно да се прилага вакцинация, и същите други усти на тази хидра Евросъюза, институции, казват, ами ако го направите, няма да продавате при нас. Една дума, гледайте си как си искате тези животни, но ние няма да дадем една стотинка, ние няма да ви дадем да си ги продадете и тия хора ще трябва да си ги гледат като кученца и котки, като домашни любимци, което е естествено забрана за отглеждане. Доктор Пасков, много хора изказват съмнение относно лабораторията, която във Франция, която е направила тези проби. Според вас, кое наложи тези проби да бъдат пращани в френска лаборатория и точно в тази? Този въпрос много често ни го задават и на нас. Това въпрос има два отговора. Единият е честният, другия е формално-бюрократичният. Формално-бюрократичният отговор е, че ги пращаме в френска лаборатория, защото видите ли в системата на БАБХ, където има 14 акредитирани лаборатории, само две от тях са ветеринарно-медицински, само една от тях, видите ли, имала акредитация точно за PCR и за ELISA, т.е. Софийската НИВМНХ. И при намиране на тези положителни проби, чисто така по командно-административен принцип, те били длъжни да ги прехвърлят към акредитираната лаборатория в Монпелие, Франция, в Сират. Та е, пак казвам, бюрократичният отговор. С една дума, действаме строго по инструкция, без да ни интересува смисъла, задачата, изпълнението, решението на проблема, логиката и как сме го решавали ефективно с десетилетия преди това. Като казвам ефективно с десетилетия, имам преди, че от средата на 50-те години до края на 80-те години на 20 век, благодарение на тогавашната система, създадена от великия организатор на ветеринарната практика, ветеринарното дело в България Георги Павлов, над 80% от всички болести, по заразни болести, които сме ги учили в четвърти курс, ние не сме ги виждали, колегите не ги бяха виждали от десетилетия, те бяха ликвидирани. Не говоря за тропически болести, като сега обсъжданата, говоря за тези, които уж традиционно дори тогава са се срещали в България. Отговаряйки на втората част на въпроса ви, защо във Франция се праща? Честният отговор е, защото България е в подчинено положение.
България няма правото да взема полезни разумни решения в своя полза на своя територия по правилния, разумния, полезния за себе си начин. Евродирективите заместват здравия смисъл, заместват ветеринарните учебници, заместват този богат клиничен организационен ветеринарен опит, който с десетилетия доказа, че ние не само умеем да се справяме с заразни заболявания, но умеем да ги правим така, защото да изчезнат за десетилетия и да гарантираме непоявяването им за десетилетия. Този опит беше зачеркнат и сега се изпълняват евродирективи, писани от бюрократи, които, отново напомням, са написани по начин, който е изтъкан от двойни стандарти. Тоест, за тях нещата са изгодни, нормални, удобни, приятни. За нас нещата са както на тях им се поиска, а обикновено това е неизгодно за нас. Някой може да каже, чакай бе, ти сега с пропаганда се занимаваш, когато има такива заразни заболявания в западноевропейски страни, там също избиват животните. Това само формално е вярно. Защо формално е вярно? Защото даже и да вземем един пресен пример, избиха около 350 хиляди глави животни в Англия неотдавна. Само че какво е Англия? Ами Англия е метрополия. Тя първо е метрополия, която когато плаща на стопаните в тия паунди, паундите ги печата банка в Ингланд, която от 1794 година е първата, преди още Федералната резервна система в Съединените американски щати, първата банкова система, която има правото да печата хартиени пари без никакво обезпечение. Тоест, ако избиваме животни в Англия и плащаме на хората в Англия, ние плащаме с добавяне на някакви нулички на компютърни екрани, които на нас не ни струват нищо, освен няколко секунди да ги нарисуваме тия нулички. В същото време, когато се избият животните в Англия, Англия е метрополия, която има 52 там Commonwealth там държави, откъдето добива и животни, и ресурси, и храни, и меса, и каквото си пожелае, т.е. тя няма как да пострада. Докато ние, образно казано, сме принудени в такива случаи, когато избиваме наши животни, да гасиме този пожар с купена външна вода. Сега, вашия въпрос беше за цената на една проба. Значи, ако човек отиде в момента в частна лаборатория на улицата в някой град на България и иска да се изследва точно по PCR, или отвори в интернет да провери колко ще му струва това удоволствие срещу списък от заболявания, защото нали, всяка проба е за конкретно заболяване, ще види, че цената варира от 62 до 260 малко лева. Образно казано, за тия първи 455 от 1337 проби, колкото бяха изпратени по данни пак на БАБХ, България е заплатила между 23-4 хиляди до 131 хиляди лева. Ако погледнем колко струва самата лаборатория PCR под ключ, т.е. не самия там блок, който е процесорният център, но с аквариума, в който се влиза с всичко останало, тя е точно толкова. Някъде около 31 до 120-30 хиляди лева, като дори това да е в евро, преведено на прост език, това означава, че с парите платени за тези 1337 проби, ние можехме да си направим чисто нови PCR лаборатории под ключ минимум 3 броя в България, наши. Което означава, че като имаш съмнителен случай, взимаш проби от животните и винаги до 90-та година така се правеше, се пращаха на 2-3 лаборатории, за да може, ако едната нещо е сгрешила, объркала, дала съмнителни резултати, да може да сравняваме кой какво получава. А защо според вас не е направено? Защото никой няма волята, решението, намерението и целеполагането да реши ветеринарно-медицински въпрос, най-вероятно защото знае, че този въпрос не е ветеринарно-медицински. Пак казвам, това е чисто политически въпрос, който се решава с бюрократически средства и административен инструмент, без изобщо да се взема предвид интереса както на животновъда, да не говорим за животните, така и на страната, така и на националния интерес. Как обаче ще бъде реагирано срещу тази колониална администрация, която е в България, аз нямам никакви илюзии. Точно по тази причина на въпроса през конференцията в БТА, ще сезирате ли прокуратурата? Аз отговорих, че аз лично с това няма да се занимавам, по проста причина, че прокуратурата вече има достатъчно документни доказателства да се самосезира, ако беше прокуратура. Доктор Пасков, вие говорите за тенденциозност в действията на държавата и на българската агенция. Нямаме държава, имаме колониална администрация. Да, тенденциозно е, защото това вече е за 4-ти път, за последните 10 години. Какво очаквате да се появи сега? Появи се чума по дребните преживни. Списъкът е достатъчно богат. Сега се появи чума по свинете. Ами тя не се е появила. Аз като гледам с какви средства смятат да я спират с ограда 80-120 см и с вълча урина. Не знам къде са сборните пунктове, където вълците трябва да отидат да изпълнят своя уринарен дълг, за да може да бъде... Там също има суми, бюджети, там съвсем сериозно хора
с квадратен поглед и стъклени очи, с възела вратовръзка ни обясняват за тази дивотия, все едно, че е нещо сериозно, така, защото нормалните хора някакси да не се възмутят и да си помислят, че става дума за нещо важно и смислено. Естествено, това е обратното на смислено. Естествено е, че този фарс, тази пародия и тази гротеска продължава по проста причина, че когато имаме форма на колониално управление на подчинени територии, си има определени цели, които се преследват и изпълняват, и това, за което ние с вас говорим, са просто следствията на един механизъм, който се върти като валяк и мачка българите, български интерес, българските предприятия, българския народ за последните от 96-7 година, вече съвсем ярко, почти 20 и колко години. Очевидно, който познава логиката, по която работи всяка една англосаксонска колония, за всичките 500 години, откак тези държави са станали колониални, няма да намери нищо различно, нищо интересно и нищо необичайно в цялата тази логика на процесите. В случай лишаването от поминък на местните е нещо, което е било символ, веро и дебела червена нишка в принципите и в действията на всяка една английска колония. Не знам дали вашите зрители, примерно, са чели "Птиците умират сами" или са гледали филма на Колин Макалоу. Там една романтична история, Ралф де Брикасар и прочее. Сериал, който на времето беше много популярен. Ако бяха гледали внимателно, щяха да забележат няколко неща. Първо, в Британската империя е било забранено под страх от смъртно наказание до края на 19-я, според мен даже до началото на 20 век, в всяка една колония да се развиват каквито и да индустриални и технологични зони. Индустриална технологична зона, това е университет, това е преработка на суровината, това е завод, това е сложна преработка и производство на сложни елементи. Всички колонии са имали правото единствено да произвеждат суровината като такава. И ако си спомните за сериала, той беше направен като сериал, иначе книгата е много вкусна и като книга, Ричард Чембърлейн, там красиви и прочи актьори, там имаше един такъв епизод, че те стрижаха овцете. Състезаваха се по скоростно стригане на овце. Това става вече за 1937 година. Тогава обаче тъкачните фабрики все още бяха на британските острови. Също в този сериал имаше един епизод, когато те се състезаваха в Австралия в сечене на захарна тръстика. Но шоколадовите и захарните фабрики бяха пак на британските острови. Т.е. колониите продължаваха да добиват само суровината и нямаха право на преработка, с изключение на най-примитивните средства. Същото е в България. Знаете ли кои са трите неща, които България изнася? Това са скрап, т.е. нашите предприятия унищожени, доведени до чист метал. Това е дървен материал, а не примерно мебелна продукция, която ги създава тези неща. И това е жито, а не тестени произведения във вид на корабийки, на круасани и на прочие, които ние внасяме после обратно. Тук е абсолютно същото. Ликвидираме го този поминък, за да може да съкратим населението. И на финала на нашия разговор, желаете ли да допълните нещо, което не сме засегнали в него? Искам да се обърна към хората в Странджа, които неминуемо сега ще бъдат засегнати след унищожението на животните и в Болярово, защото решението е не за 4 до 6 хиляди животни, а на 30 хиляди, което включва съвсем официално, и доктор Демен Илиев си го каза публично в BTV, до Ахтопол и Царево включително, т.е. 30 хиляди животни ще бъдат ликвидирани. Това означава една още голяма поредица от 4-5 пъти повече села и животновъди. Нищо не е свършило, всичко напротив сега започва. Ако те искат да противодействат на тази система, трябва да им стане ясно, че никакви ветеринарни проби, никакви ветеринарни аргументи, никакви лабораторни резултати, никакъв здрав разум не може да спре една институционално-административна машина, която вече е задействана на ниво заповед, и тази заповед може да завърши, както е при война, при обявяването на войната, само с поражението на едните и победата на другите, а именно само с изтреблението на животните, ако, и тук отваряме скобата. В случай това, с което може да се противодейства на една система, защото ние имаме работа с колониално-административна система, е друга система. Срещу танк се върви с танк, не се върви с воден пистолет, пластмасов воден пистолет без вода. Значи, срещу една административна система може да се действа на ниво медии, осветяване на проблема, за да може максимално количество хора да го разберат, за да могат да отидат да бъдат там опълченци, както го и правят. И второто, което може да спре тази система, е организиран колективен масов юридически иск на засегнатите стопани за имуществени и морални щети. Защото целият процес на изтреблението на животните
навсякъде е изпъстрен с такива тежки юридически уязвимости, нахлуване в чужди дворове, незачитане частната собственост, нанасене на преки материални щети на самите стопани, нанасене на морални и нематериални щети на тези стопани, турмоза, който се оказва на тях, че ако те се организират и направят обратен иск, но именно колективно. Тук проблема е именно с самоорганизацията на тия хора, да няма стъчкоизменници, да няма предатели, да няма тия, които са взели това мизерно парченце компенсация, да се махне оттам и останалите колеги, съратници, сънародници, земляци, кучета ги яли. Ако се самоорганизира достатъчно количество, поне от 50-100 човека, които да направят един организиран колективен имуществен иск срещу тези нарушения, всеки един адвокат ще им направи списъка, няма нужда те да го правят. От тях се иска просто да се съгласят да бъдат представени и защитени техните интереси. Тогава, чрез медийни и чрез юридически инструменти и системни действия, ние можем да получим спасяване на това, което може да бъде спасено и наказание на тези, които са виновни за това. Иначе да си говорим за здрав разум, честно казвам, там вече, както сами разбирате, вие сте на терена от, не знам, от 20-30 дена. Очевидно е, че това не работи и няма да работи. Тоест, вие апелирате към единност? Аз апелирам към организация, към юридически фронт и към медиен фронт. Медийният, който да разобличи всичко това, което те правят, защото те го правят незаконно, те го правят по начина, който до сега го описвахме, не искам да се повтарям. И второ, ако ние не се задействаме организирано юридически срещу тях, стопаните, не аз съм засегнатата страна, аз съм засегнат като българин, но те са засегнати изключително пряко, защото техните животни избиват, техния поминък унищожават, тях прокуждат от бащината къща, която е строена от камък, който техните къщи са по-стари от американската държава като такава, но ги прокуждат. Ако те не се самоорганизират, няма кой да им помогне. Тук е момента да уточним, че засегнахме на няколко пъти Българска агенция, като тема засегнахме, имам предвид, Българска агенция по безопасност на храните, също така и редица други институции. Ако някой желая да изкаже своето мнение публично, ние сме на среща, бихме предоставили трибуна и на другото мнение, даже желаем такова. Въпреки че си го искаме по официалния начин, все още не сме си го получили, но сме в разумния срок. Какво случва с твоето запитване към... Запитването, което изпратих до Българска агенция по безопасност на храните, все още няма никакъв резултат. Нямам и отговори от агенцията, но все пак по закон се изискват 15 дни за реакция. Ние ще изчакаме, да. Доктор Пасков, изключително много ви благодарим за изказаното мнение. Много ми се искаше през цялото време да ви питам, не ви ли е страх да ги говорите тези неща толкова конкретни? Защото срещаме се всеки ден с хора, които говорят, много неща говорят, но трудно ги казват пред камера, пред хората. Страха изяжда душата. На мен душата ми е по-ценна. Това, което говоря, може да бъде доказано, проверено, документирано е. Така че това, за което говоря, аз мога да стоя с всички нива на отговорност, по който начин бъде поискано. Знам, че истината е на наша страна. Боли ме, че голяма част от хората не искат да се защитят интереси, страхуват се, смачкани са. Те не разбират, че ние имаме една администрация, която е 200 и нещо депутата, няколко хиляди слуги наши, няколко десетки хиляди технически слуги наши, изправени срещу около 4-5 милиона народ. Тие 4-5 милиона са хиляди пъти повече от тях. И само в нашата липса на организация, липсата на обединение и в нашия общи страх е причината това да се случва. Ако тия стопани в Странджа, на които за 4-5 пъти ми избиват животните, го бяха направили след втория, след третия, вие нямаше да задавате тези въпроси днес, ние нямаше да обсъждаме този въпрос днес и нямаше вие 20-30 дена да ходите там, да се опитвате с опълченци от цяла България да спасявате това, което местните не могат да съберат достатъчно смело да защитят сами. Това е проблема. В овчедушието. В това, че когато сега избиват четириногите овце, ще дойде ред и на двуногите, защото двуногите са го заслужили. Това е. Затова няма и страх.